Здравейте с ФКТ Еспресо, където продължаваме да следим опита на двамата бегачи от Словакия по маршрута Кълмемине. Днес той навлезе в четвъртия им ден. Но как се разви вчера? Някъде до към планински извори те се движиха с темпото на Пламен от миналата година, т.е. 8 дни и нещо. Но там нещо направиха голям престой и малко след това слязоха на север от Билото в посока Хижа Бенковски, който беше късния следобед, някъде към 4 часа. По-скоро беше изненадващо това слизане. Вероятно някакви условия метеорологични са ги принудили, но не съм сигурен. Изглежда, че са пренощували не на хижата, някъде нагоре на Ниловчарници. Не знам какво състояние са там, но там са спали, видно е. И днес си продължиха по маршрута в четвъртия ден. Какво им предстои? Най-оптимално, което може да се случи днес, е те да стигнат до Брила. Едва ли ще не влязат през нощта по траверса, защото поне към момента не е това стила им. Какво означава това като график? Предвид, че Пламен е направил третата си нощувка на Дърменка, а те да кажем, че стигнат до Брила на четвъртата си нощувка, това означава, че те ще изостават спрямо графика на Пламен с почти денонощие, грубо казано, което в най-оптималния случай за тях означава 9 дни или вероятно повече. Тоест, те вече са в края на четвъртия ден, да кажем, че ще са на Брила, но това е далеч от средата, която е на Бузлуджа. Тоест 8 дни вече не представляват според мен цел за тях достижима. Това е за сега. Продължаваме да ги следим, като на ФКТ BG вече може да следите автоматично как се движат и като минават през контролни точки да видите каква е разликата спрямо някои от опитите или конкретно на Пламен, защото той е най-близо до техния. Това е за сега. Всичко добро!